батерията, нищо му няма. Той като ти съхни... Аз го правям. Изкарай батерията и докато ни... Разбявам. Той вътре не е мокър, бе, бах го в майката. Защо няма, бе? Ага, Вътре не не е сте си мокър, бе. мислиш. Ще е мокър ще. Я извади бутуша. Я да идем сега. Някой Има пастървичка, има ли пастървичка? Чай, тук. Мотора е уникален. Пълен с Има пясък. морджакес. Обаче се разхладиха. Нали? Аз зад малко мога да се окъпя. Аз да си мисля, ако се покъпи малко къде и ама се съвлечем. Виж протектори. Назад няма ли тук е. Мини ли минаваме или не минаваш? Той може да се върнем, не? Може, ама малко по-трудно ще. Но през рекичката стана уникално, братче. Да, реката е беше най-интересна. И благодарение на този герой, я се дигнете видима. Дигни ръце, жив ли си, както беше се потопил водата и като аз няма да изпло скоро. Да ставам водолаз, бе. Водолаз да се слуша. Аз гледа от сега, че сметна влева, бе. Така иш, бе. Виж го кой е направил. Той всичкото кой бе? Добре, тъс тениска даде 170 евро за нея. Гледай, бая майката е човек. Изпокъса с дрехите от тъс рекаш, значи толкова. Рекламния пилот на Канам. Тия са го дойдат да не видят, цели да ни пращат на Париж Декар. То Париж Декар от България, бе, брат. Аз имам телефон. Вече няма рапица, няма рапица, няма рапица. То с неговата рапица.